Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. Лидерът на партия Атака Волен Сидеров и министърът на икономиката Емил Караниколов откриха информационен център на Министерството на икономиката в град Ямбол. В него експерти от Министерството, представители на Главна дирекция Европейски фондове за конкурентна способност, Агенцията за малки и средни предприятия и Агенцията за инвестиции ще запознават предприемачи от Ямбол и региона с възможностите за кандидатстване по проекти и финансиране на техния бизнес. Тази среща е организирана по повод откриването на информационен център за първи път у нас в Ямбол. Това е първия областен град, който се открива такъв център на Министерство на икономиката. И този център ще има функцията да запознава всички тези, които български предприемачи, които трябва да стигнат до някакви проекти, които търсят информация, ще улесни тяхната работа, тъй като до сега смятаме, че беше по-трудничко все пак за българския бизнес да стига, говорим за среден и по-дребен бизнес, да стига до проектите, които може да реализира. Бих искал да ви приветствам на днешния първи информационен ден по отворената вече за кандидатстване процедура насърчаване на предприемачеството. Тук е момента да уточня, че изпълнението на оперативна програма иновации и конкурентоспособност е на все по-добро ниво. Благодарение на усилията на правителството за намаляване на административните тежести, успяхме да съкратиме сроковете за оценка на проектите за извършване на плащанията към частния сектор. Резултатите за периода 4 май 2017 до 30 юни 2018 са както следва. 712 нови договори за финансиране на стойност от 600 милиона лева, което прави 35% от общо договорени по програма иновации и конкурентоспособност. Извършените плащания към бизнеса и бенефициентите са на стойност 362 милиона лева, което представлява 15% от бюджета на програмата. Днес обявяваме процедурата на насърчаване на предприемачеството на стойност 67 милиона лева, от бюджета на оперативна програма иновации и конкурентна способност, като по наши прогнози тези средства ще бъдат разпределени за около 350 новосъздадени дружества. Условията за кандидатстване по тези процедури са изготвени за нуждите на стартиращите компании. В непрекъснат диалог с Асоциацията на стартиращите предприятия, работодателските организации, неправителствения сектор и всички други заинтересувани страни. Проведени бяха две публични тестни обсъждания, голям брой срещи, за да може днес да ви предложим най-подходящите условия за условия при изпълнение на държавната политика. Балансирано регионално развитие, устойчиво новосъздадената компания и фокус на целевите групи на младежите до 29 години, жените и бъдещите предприемачи, както и специално насочени към хората между 50 и 64 годишна възраст. Целта моята и на господин Сидоров още преди една година беше да върнем институциите при гражданите и бизнеса. Това е първата ни стъпка, но не последната. Започваме от тук, а именно откриваме информационен център. В този информационен център два пъти месечно ще идват представителите на институциите. Това са Министерство на икономиката, Агенция за инвестиции, Изпълнителна агенция за малки и среден бизнес, Българска банка за развитие, както и Агенция за експортно застраховане, ако е необходимо и други. Искаме да има постоянен диалог с гражданите и с бизнеса, те да знаят какво стартираме като процедури в оперативната програма иновации и конкурентна способност, какви продукти предлага Българска банка за развитие, там също скоро ще има изключително интересни продукти, насочени към малкия и средния бизнес и микропредприятията, както и Българска агенция за експортно застраховане, защото и там се предлагат изключително добри пакети, не само за износа, но както и за вътрешното потребление. Тъй, че се надявам просто и гражданите и бизнеса да бъдат информирани какво прави държавата и как те могат да се възползват и от европейските средства, както и от парите на Българска банка за развитие. Да, ще кажа малко по-политически думи. Като политик винаги съм държал на това да се развива българско предприемачество.
Ние отворихме за чужди инвеститори още след 90-та година много широко вратите си и понякога даже търпяхме щети от това, защото не всички, които идват отвън, са чисти инвеститори. Но сега няма да навлизам в тази тема подробно. Става въпрос, че участието на Обединени патриоти в управляващата коалиция дава вече резултат. Тоест имаме обръщане към българския бизнес, към българското предприемачество и улесняване на неговия достъп до програми, до пари. Казваме просто българския бизнес да стигне по-лесно до парите, които му трябват. По този начин да се развие българска индустрия. Да не чакаме само на чужди инвеститори, защото все пак чужди инвеститор си има едно малко определение чужд. Българският предприемач трябва да създаде базата, която липсваше през всички тези години на прехода, те наречената средна класа, а защо не да говорим и за български едър бизнес, тъй като това ни беше отрязано като с ножица през началото на 90-те години. Ние трябва да имаме наша индустриална база българска, трябва да имаме наша опорна база, от която да имаме самочувствието, което преди десетилетия имахме като индустриална държава. Мисля, че тези стъпки сега, които започваме, ще дадат резултат много, много скоро. Още тази година, това е началото, наистина Ямбол вече не е последната буква на азбуката, а първата. Тук откриваме първия център, следва Стара Загора, следват и други областни градове. Аз ще се старая да бъда навсякъде, където се откриват тези центрове, защото наистина тази инициатива я разработвахме заедно с министър Караниколов. Тук е място да кажа на ямболските медии, че той има ямболски корен. Неговия баща, уважаване, професор Бай Любен, както му викам, Караниколов, много уважаван професор по право. С него правихме даже 90-те години фондация Ямбол. Така че... И майка ми. Ето да, няма как този корен да се заличи. И смятам, че това ще се почувства, ще се усети пряко, бързо и резултатно от българските предприемачи. Защото когато един ден ни питат какво правихте, какво направихте като сте на власт и сте заедно във властта с ГЕРБ, да можем да кажем ето това, това е това. Идеята за изграждане на информационния център е на ръководството на партия Атака. Офисът е на улица Раковски, номер 5, до постоянната приемна на народният представител и лидер на партия Атака Волен Сидеров. До изграждането на новата болница в Ямбол, за която Волен Сидеров лично пое ангажимент да лобира пред премиера Бойко Борисов и получи одобрението му, се очаква да започне в началото на 2019 година. Имах специални разговори с премиера по тази тема и съм подчертал, че аз държа да се направи болницата, докато съм народен представител от Ямбол. Имам уверение, че парите ще бъдат отпуснати, увери лидерът на Атака пред медиите в родния си град Ямбол. Имах специални, даже не един, няколко разговора с премиера по тази тема и съм му подчертал, че аз държа на това да се направи болницата, докато съм представител от Ямбол, хората да видят, че поне е започнало това да стане, защото знам, че го чакате 30 години. В много тясно сътрудничество с проектантите, с директора на болницата, с всички страни, които са част от този процес работим. Получи се едно забавяне заради реализирането на проекта за спешните центрове, който е проект на държавата. Трябваше още края на годината да имаме проекта, а оговорката ни наистина с премиера, с министъра на финансите, министъра на здравеопазването, така както и господин Сидеров каза, и господин Папашимов, и аз, и всички, които сме заинтересовани в Ямбол, да се случи, сме ги водили тези разговори, е в момента, в който проектът излезе с точна и ясна конкретна проектна стойност, да се резервира ресурс, а в момента, в който се завърши процедурата за избор на изпълнител, т.е. строител, да има яснота за конкретната сума, тогава и да се приведат парите на болницата. А тъй като болницата е дружество, което ще играе процедурата, като ориентировъчните параметри са около 12 милиона лева. Идеята и оговорката е това да се случи в рамките на не повече от 2 години. Поради забавянето на процеса, най-вероятно избор на изпълнител ще има в края на годината или началото на другата, което и господин Сидеров каза. Всичките имаме уверенията на премиера. Депутатите са по-близо, естествено, в София до правителството. И аз самия, както и всички ямболи, разчитаме на това да имаме нашето си лоби, това да стане накрая реалност. А не, както се случва назад в годините, едни други народни представители от друга партия да обясняват как на града и на областта това изобщо не е необходимо. Един град и една област без здравеопазване
без икономика, това, което тук заедно с министъра на икономиката правим, той е обречен. Затова благодаря на всички за усилията, които полага да подпомогнат процеса. Надявам се да стане реалност до края на годината. Лекари и медицински сестри, откъде ще имате? Колкото по-бързо се случи, толкова повече шансове имаме всичко това да се запази, за да държи в нашия град. Имаме грижа, тормозим го премиера редовно, така че ще стане. След откриването на информационен център на Министерството на икономиката в град Ямбол, лидерът на партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров коментира и състоянието на управляващата коалиция. Участието на Обединени патриоти в управляващата коалиция вече дава резултат. Имаме обращение към българския бизнес, към българското предприемачество и улесняване на неговия достъп до програми и пари, отбеляза лидерът на Атака. Сидеров изрази мнение, че България трябва да има собствена индустриална база, която да ни върне забравеното от десетилетие самочувствие на индустриална държава. В момента не виждам проблеми с коалицията, имам предвид ГЕРБ, Обединени патриоти, няма такива проблеми. Когато чувате отделни различни мнения, те са част от различността ни, защото ние още когато се групирахме като коалиция, беше ясно, че примерно ГЕРБ има едно виждане по някакъв международен въпрос, Атака друго и така. Това беше ясно от самото начало. Ние се коалирахме с идеята в България да нещата да вървят по-бързо, по-успешно. Ето, имаме резултати вече. Дали ще има смени в кабинета, това трябва да каже премиера, защото той е капитана на отбора, той решава кого да смени или да предложи смяна, но трябва да има основания. В момента не виждам и такива основания, някакви страхотни грешки или гафове от страна на представители на правителството. Ако има такива, то премиера е с отговорността да формира отбора си. Ние в Народното събрание сме с малко по-други задачи. Да ни кажете как ще участва Атака на европейските избори, след като най-вероятно няма да бъдете в коалиция Обединени патриоти. И защо решихте така? Ими и такива са сигналите, които ние тълкуваме. Дали е така наистина? Вие ще кажете. Аз лично съм за това да бъдем обединени, защото там е, тогава е по-силно нашето присъствие. Всичко е възможно да стане, политиката всичко може да стане. Аз съм за това да бъдем обединени. Другите двама мои коалиционни партньори трябва да ги питате отделно, ако имат някакви други намерения. Колкото до Атака, аз съм този, който направи най-много да се получи коалицията Обединени патриоти. Вложих много усилия, много компромиси направих, така че смятам, че трябва да сме заедно. Ако някой от моите партньори смята нещо друго, трябва да го кажа, не мога от тяхно име да говоря. По инициатива на партия Атака бе открит и втори информационен център на Министерство на икономиката, който ще се намира в Стара Загора. На официалното откриване присъстваха министърът на икономиката Емил Караниколов, кметът на града Живко Тодоров, както и народният представител от Обединени патриоти Маргарита Николова. В офиса, който има оперативната програма в град Стара Загора, очаквайте всеки месец да идват представители на оперативната програма, Изпълнителна агенция за малки и средни предприятия, Българска банка за развитие, както и Българска агенция за експортно застраховане, за да ви представят техните продукти и вие като бизнес и граждани да знаете какви са продуктите, от които може да се възползват. Статистиката, която министъра представи, проекти за около 90 милиона лева са сключени в област Стара Загора с бизнеса, което показва, че и бизнесът е активен с подаването на своите предложения, а и Министерството работи добре. И аз от личен опит мога да кажа, че Министерството на икономиката наистина започна много експедитивно да работи през тази година и половина, да върши страшно много работа и искам да благодаря специално на министъра за това, че има добър екип, с който се работи лесно. Надявам се и вие, представителите на бизнеса, да го усещате. Аз мисля, че това е особено важно с намаляването на бюрокрацията, на сроковете, на ненужните утежнения. По този начин да се стимулира развитието на бизнеса, на икономиката и, разбира се, да се помага най-вече на хората. Оперативна програма «Иновация и конкурентоспособност» е основната програма за бизнеса в нашата страна. По нея има един доста сериозен ресурс, който се разпределя както за микро, малки и средни предприятия, така и един немалък ресурс за големи предприятия.
това, което искам да кажа с стартирането на процедура за насърчаване на предприемачеството. Ние наистина насърчаваме младите, новите компании да стартират свой бизнес. Разбира се, тя е широко отворена процедура за всички предприятия. Поставили сме два крайни срока, тъй като очакваме един много голям интерес от страна на компаниите в страната. И разбира се, сме разширили максимално кодовете на икономически дейности, за да могат все повече компании да се възползват от ресурса, който сме отпуснали, а именно 67,2 милиона лева. Тази оперативна програма е в изпълнение на нашите предизборни обещания, когато казахме, че ще се обърнем към малки и среден бизнес и че ще подадем ръка на стартиращите предприятия. А в момента са предвидени 67 милиона лева, които ще бъдат раздадени на стартиращи предприятия, ще бъдат съобразени с възрастта до 29 години жени, също така и в така наречената трета възраст след 50, между 50 и 64 години. Всичките тези неща са насочени основно за подпомагане на хора, които сега искат да започнат бизнес. Два пъти в месеца ще идват консултанти от Министерство на икономиката, които ще правят допълнителни разяснения, така че те могат да си подготвят едни добри проекти, да участват, да бъдат спечелени, съответно да им пожелаем успех, да могат да работят добре и да се чувстват спокойни, че за утрешния ден. Смяна на върха в Министерството на вътрешните работи не би довело до положителен ефект в сектор сигурност. Това заяви в денят започва по БНТ националният координатор на партия Атака и бивш главен секретар на МВР Светлозар Лазаров. Може ли смяна на върха в Министерството да реши проблемите там? Другия въпрос, който витая в пространството поне месеци вече. Това управление е на една година в Министерството на вътрешните работи и месец и нещо. Значи те направиха най-важните стъпки. Политическа подкрепа, осигурено финансиране, осигурен ресурс. От тук нататък трябва едно спокойствие, един балансиран подход. И проблемите? Проблемите те трябва да се решават в един прогнозируем план, който да бъде действително постигнат с необходимото политическо съгласие. Смяната би забавила решаването на тези проблеми. Аз не виждам това да бъде някакво положително решение. Националният осигурителен институт информира, че изплащането на пенсиите за месец юли ще започне от 9 юли понеделник и ще приключи на 20 юли петък. Увеличението с 3,8% на пенсиите за стаж и възраст, отпуснати до края на предходната година, е следствие от вдигането на тежестта на всяка година осигурителен стаж в пенсионната формула. От 1 юли се прилага и нов минимален размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст – 207 лева и 60 стотинки. По-висока става и социалната пенсия. Новият размер е 125 лева и 58 стотинки. Освен тях се увеличават и другите видове пенсии, свързани с трудова дейност, пенсиите за инвалидност поради общо заболяване, поради трудова злополука и наследствените пенсии. Минималната пенсия за инвалидност поради общо заболяване при намалена работоспособност над 90% става 215 лева, от 71 до 90% размерът и става 196 лева, а за инвалидност между 50 и 70% става 159 лева. Новият размер на социалната пенсия за старост, която днес е малко над 125 лева, ще увеличи размерите на пенсиите за военна и гражданска инвалидност, социалната инвалидна пенсия и персоналната пенсия. Припомняме, че това се случва благодарение на Обединени патриоти. Тяхното предложение е заложено и в коалиционното споразумение между правителството на ГЕРБ и патриотите. Присъединяването на Македония към НАТО е суверенно право на страната. Това заяви пресекретарят на руския президент Дмитрий Песков, цитиран от РТ. Присъединяването на Македония към НАТО е суверенно право на страната. Това заяви пресекретарят на руския президент Дмитрий Песков, цитиран от Russia Today. Пред журналисти Песков заяви, че присъединяването на Македония към НАТО е суверенно право на страната и че Москва цени и държи на добрите отношения с балканската страна. По думите му, Русия безусловно има интерес отношенията с Македония да продължават да се развиват. Що се отнася до приближаването на НАТО и нейната инфраструктура към нашите граници, позицията на Москва за този процес отдавна е добре известна. В това отношение нищо не е променено, отговори Песков, цитиран от РИА Новости.
Припомняме, че по-рано генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че е възможно да започнат преговори с Македония за присъединяването и към Северно-Атлантическия алианс. Но това може да стане след като Атина и Скопие окончателно решат спора за името на бившата Югославска република. Столтенберг заяви, че щом споразумението между двете страни бъде финализирано, Македония ще бъде поканена в НАТО. По-рано външните министри на Гърция и Македония Никос Кодзиас и Никола Димитров подписаха споразумение, според което бившата Югославска република вече ще се нарича Република Северна Македония. Този договор дава на Скопие зелена светлина за членство в НАТО и Европейският съюз. Американският посланник в Естония Джеймс Мелвил младши подаде оставка в знак на протест срещу политиката на Доналд Тръмп. Американският дипломат най-вече е възмутен от изказванията на президента по адрес на съюзниците на Съединените щати. Това предаде списание Foreign Policy, цитирано от РИА Новости. Мелвил, който е посланник на САЩ в Естония от 2015 година, написал във Фейсбук, че е време да напусне, след като Тръмп нападнал Европейският съюз, който по думите му е създаден за да се възползва от Съединените щати и че НАТО е толкова лоша, колкото и нафта. Такива изявления са знак, че е време да напусне, заяви Мелвил. Администрацията на САЩ все още не е назначила замяна на американския политик, но той побърза да съобщи, че последният му работен ден на поста ще бъде на 29 юли, предаде РИА Новости. В рамките на 33 години държавна служба Джеймс Мелвил е заварил 6 президента на Съединените щати и 11 държавни секретари. След като подаде оставка, Мелвил фактически става третият посланник на САЩ, който се пенсионира преждевременно през последната година. Припомняме, че американският президент Доналд Тръмп води ужесточена външна икономическа политика. Той дори започна търговска война с американските съюзници. Така завършва и днешната емисия. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на жълтите павета, което започва след малко. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.